Ще ви покажа как да си смените цвета на буквите в Minecraft Pocket Edition. Оф, чакайте. Примерно влизаме в Creative World. Да, заради е. Араме. Остава. Тук спрях една къща, още не е готова. И да, например, ако го използвате в сервер, първо трябва да сте опат. Ето, трябва да имате ето, този символ. Сега например, от едно. Всички се това стават от 1 до 9, ето ли. Оф. И да. Този клип беше малко